следва да има повече настроение в Левски, след като нещата се получиха с попадението на Цунами. Да, може би. Сега Филип Кръстев да проследим. Чедьовър от страна Филип Кръстев. 2-0 за Левски и настроението ще се покачи още повече. Страхотно изпълнение на Филип Кръстев. В неговия си стил отпразнува. И Левски в рамките на много малко време, ми се струва, взима комфорта на ван срещу Хебър. Брилянтно изпълнение на Филип Кръстев. Четвърти гол за него от началото на кампанията във всички турнири. Нямаше какво да стори Петър Дебърлиев. Много мощен удар, много добре насочен, за да може добрата форма на Филип Кръстев да продължи. Ясно е, че имаше и някои критики. Това е един млад състезател с много качества и това изпълнение е абсолютен пример за силните изпълнения на статични положения, с които се слави Филип Кръстев. А и цяло изобщо не му е проблем да стреля от далеч. Още при дебюта си срещу Локомотив Пловдив го направи по-рано през годината, всъщност в първия кръг след зимната пауза.